Вой може да и най-добрият кадър на филмът. Вие от продукцията, от филмът, че го правят, тоя Петя Здравковски, ма замаря тук цяло време, бъта с ними, сега в 2 сад. Миш, аз тук на норма съм, не знам шо. Сега, но текнал, сега ки снимам аз. А и ти, Филю и Симона, всички сте луди. Вие сте неарни в мозък. Еден. Take one. Шарфуваш ли на него? А? Шарфуваш ли? На него и на тебе, да. За behind the scenes ти снимам. Не знам де. Това е къде за шумата.